Какво става, хора? Вашето момче се ръба. Пушим цигарки. А не трябва. Ама такъв е живота. Над вечер е. В Кавала сме. Уличката пред нас. Или зад нас. Не знам, що ми напомня на Търново, уличката към Стария град. Ще се впуснем така в едно малко пътешествие. Ще ви надуваме главата с глупости, за който му е интересно. Цяло гърците доста живеят, всички заведения са пълни, за хапване, за пиване, бургери. Има си за всеки го по нещо, само не и за хора, които обичат да ходят по магазини. Такова пред мен. Продължаваме вечерния влог от улица, която е супер стръмна. Преди малко бяхме в сервиз за скутери, където и продават скутери. Много ме е любопитно, искам да си купя скутер. Бяхме в Италия, сега сме в Гърция, тук яко ги карат. Говорим за такива скутери на бензин. Питах за цената. Питах нещо така по-евтино, 50 кубика или конски сили, или какво са води от тези най-слабите, за които не се иска книжка. Викам нещо чипест, около 500 еврака, може би над 500, зависи от марката. И като цяло пичагата беше много готин, ми обясни, ако съм от България, да видя къде ги внасят от Италия и ще ми излезе по-евтино. Ето тук, приятели, е краят на аквадукта, той свършва, а натам продължава и ходи до крепостта, към която не знам дали ще стигнем, а ще пробваме да стигнем. Вашето момче, слизаме по едни камъни, едни канари. До стената на аквадукта сме. Видяхме къде аквадукта приключва. Пред нас е пълно с котки. Тук явно котките и животни живеят. Но за разлика от софийските котки са малко по-дребнички. Изглеждат като малки котенца. Явно котките на юг са по-финни от котките на север. Но навсякъде е пълно с котки. Минаваме покрай някакви къщички и такива. По една пътечка е такава. И като цяло котките са навсякъде, не знам дали ги виждате. Като в джунглата сме, навсякъде покрай нас са котки. Мали, ако жена ми беше тук, ще да умре от страх. Ето ги котките, които се размножават тук. Явно и си живеят живот. Слизаме по крепостта надолу. Търсим интересни места, не се задоволяваме с едни и същи маршрути. Не се радваме на шопинг, а се радваме, когато откриваме нови територии и ги споделяме с вас, аудиторията на YouTube канала Свиня комплекс. Мястото за туризъм, култура и изкуство. С неприкрита доза хумор. Тук е тъмно и не знам още къде съм. Дали да продължавам надолу или ще вляза в някаква махала. Наистина съм в някакви гръцки махали и не знам дали мога да мина от тук. Ще сляза от тук. По някаква уличка съм. Преминахме от другия край на аквадукта. Не спираме да влогърстваме. Зад нас е крепостта, не знам дали виждате. Ще се пробваме да стигнем и до нея. Останете с нас. Намираме се пред музея на бежанците елинизъм, или поне така ни го превежда Google Lenses или Google Lens. Много яка функция на потребителите на Android е Google Lens, Google обектив. Снимате някакъв надпис с текст и Google Lens ви го превежда. Тотално го препоръчваме. Докато ние вървим из някакви малки улички в Стария град, явно тук вече не е толкова туристическо.
и си набелязваме локации за четвъртък и не спираме да ви забавляваме със свеж, ловък хумор и добре подбран букет росни шеги. Китка с хуморески. Покрай нас скочат моторчета, скутерчета, а ние нямаме скутер и се движим пеша. На всичкото отгоре имаме бутли от морските ралежи и малко куцаме. Тук са те като бандите от Гомор, ако сте гледали Гомор. Много готин сериал, препоръчвам ви го. Има го по HBO. Yo, you know. Йо, вашето момче и светлините на града Кавала Бейби. Вкачихме се на много готино място. Също така бяхме на тази заставена къща платформа, над която може да се снимаме. После видяхме, че може да се изкачим още по-нагоре. Пред нас е аквадукта или може би крепостта, т.е. стената на крепостта. Обръщаме се лекичко да ви я покажем. Така изглежда. Продължаваме нагоре. Забравихме да ви кажем, че това видео е част от поредицата на Стоп, предаване за туризъм и пътешествия, или за туризъм и пътешественици, или за туризъм и естествоизпитатели и приключенци, каквито сме и ние. Никога не прекланяме глава към еднообразието и винаги търсим нови готини места, на които да се насладим заедно, приятели. Ето тук, страхотно дворче, Мини Купър, олдскул баварец, гръцкото знаме и вашето момче са ръба, площадче, улички, много интересно, малки балкончета, малки улички, които се вият и да, табели, на които е оказано, че крепостта е нагоре, а центъра е надоле. Продължаваме нагоре. Зад нас е крепостта, пред вас е потното ми чело. Доста светлини има тук, за разлика от другите улички. По цяло, сякаш нещо ще се случи. Хващаме пътя за крепостта. Не знаем дали е това, но изглежда като това. Доста тъмно, много съжаляваме. Такива са условията, явно пък затварят. Да, това беше един опит да ви заведем в крепостта, която затваря, но ще се върнем отново утре, защото от Съня комплекс и на Стоп никога не се отказваме. Ха-ха-ха-ха. В рубриката на Стоп, освен културните забележителности, ценим и биоразнообразието, затова вижте какви приятели си намерихме в Стария град. Биоразнообразието на Гърция е впечатляващо. Всички тези животинки са привлечени от един фактор. Влагата. Или там, където има вода или влага, има живот. Там, където няма влага, става сухо и няма живот. Така че нека да се замислим, като изсичаме дърветата, тровим подпочвените води, изхвърляме нерегламентирани води, замърсяващи. Остане ли място без влага и вода или с замърсена влага и вода, то се превръща в пустиня. Не гледайте твоята гуша, като говори истина. Оставям ви с още някакви кадри на нашите приятели, които напредват по баира на чешмата. Чао, приятел!
стресирахме го. Ето това правят хората, които пипат и се месят в живота на другите, стресират ги. Аз стресирах Голя Охлюв. Само докато го докосна и той се сви. И така, това беше краткото ни включване, за да ви покажем биологичното разнообразие на Гърция. Останете на стоп и вашето момче се ръб. Чао, приятелче! Чао, чао! Много бързаш! Много бързаш! И така. Чао!